Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на House Flipper. И добре дошли в моя дом, който го правя по истинският ми нов дом, който все още не е готов за всички, които се интересуват. Както виждате, холът и кухнята са готови. Тук имаме готово мокро помещение май, или пък не, всъщност то не е пипано. Имаме да оправяме гараж и други глупости. Нагоре какво съм оправил? Бъдещото студио, което най-вероятно ще бъде направено първо в къщата, но ще видим. Имаме готова и спалня, гардеробната обаче не е готова и тук какво има? Баня, която и тя се нуждае от ремонт. Само че това ще го правим друг път, защото днес ще подсъкаме малко от историята на играта. А вие, ако искате да видите къщата готова, възможно най-скоро, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да видим какво имаме да правим. То първо трябва да си намерим лаптопът, защото мислите са ми на него. И той най-вероятно е тук. Тук друг път. Добре, че имам компютър, от който мога да си пускам мислите също. Така, маничка къща, която има нужда от ремонт. Хайде да я захващаме. Майко мила, значи мястото е много яко. Гледката е супер. Частен плаж. Обаче къщата не прилича на нищо. Трябва да съберем бокуците и да почистим хубаво. Има и много неща, които трябва да бъдат продадени, мале. Тук имаше стъкло, което изобщо не видях, между другото. Поне то е било чисто. Обаче вътре положението е... Мама мия просто. Тези мога да ги махна. Оле, той от тази страна обаче има бокуци. Добре. Мисля, че събрах основните. Давайте това да го хвърлим. Мале. Той е бурен отгоре, къде се спуска, трябва да го махнем. Тук има още няколко такива. Вай, такива тревки много ме дразнят по принцип. Давайте да ги разкараме и да минем към продажбата на бокуците. Опалянка. А така, тук дъски, всякакви гадорийки, гуми. Тези работи. Счупени сакси. Мале, къщата ще светне. Между другото, имаше доста голям апдейт на играта, така че се надявам някои работи, които преди не работеха, да са оправени. Като това, например, да ми показва къщата преди и след. За да не се налага вие да си я представяте. Първо да напръскаме. И бършем. Ето така. Доста по-бързо става, когато пръскам. Той е прозорец. Той няма чистене, братче. Не мога да го продам. И добре, какво да го направя? Аха, той трябва от вътрешната страна да бъде изчистен. Добре. Лъсна. Тук отвън ми показва, че имам още петна, така че... той има и графити. Давайте да ги разкарам. И след това да влизам вътре, да знам, че отвън всичко е готово. Така, чистичко е вече. Влизаме да търкаме вътре. Тук обаче не знам дали тези няма да трябва да ги продам, да. Затова давайте директно да ги разкарам от тук. Тая стара мебел за какво ми е? Тък му по-лесно ще почистя. Опалянка. Абсолютно всичко за кофата. А така. Това дали се отваря? Не. Много яко. Имаме стъкло на тавана. Само че той ако протече, голям проблем бих казал.
Още на... Ето тук имам мръсно готово. Сега трябва да купуваме... Мали ли? Бая работа имаме да купим. Нека изберем дръжка. Ето този цвят. Отгоре така. Ето този цвят. Колко тези обаче трябва да купя? Само едно. Оле! Сега ни трябва... ъгъл. И гледайте как ще направим магията. Не се притеснявайте. Хладилник. Мадре мия, къде ще го събера този хладилник, бе? Много лошо. Нисичко и не мога да сложа шкаф там. А така... Забелязах, че преди не е имало хладилник, което променя малко нещата. И оправдава защо сега няма място за хладилник. Но ние сме тук, за да му намерим място. Така, ще се справим с ситуацията. Не се притеснявайте. Я да видим сега. Чакайте, тук има още малко височина обаче, която можем да хванем. Аха, то заради лампата не съм могъл. И съм се подвел. Добре. Тази лампа ще я изтеглим по-насам. Ето така. Нека оправим цветовете. А хладилника? Добре, и него можем да го оправим. Имаме печка. Тук ще има малко пространство, но него няма какво да го направя. Буквално дори и този шкаф не мога да вкарам. Слагам тези двата. Ето тук и това си пасна идеално, бих казал. Само че бих искал да променя тези странични части с тъмни. По принцип ето този тук цвят, но поради някаква причина... А, съвпада бе. Добре. Нещо аз съм се объркал. Създава се илюзия. Заради малкото ръбче, което го има. Но няма как да го направя по по-хубав начин. Или поне аз не съм достатъчно компетентен по темата. Тук мога да сложа ето така. Остана ми един такъв шкаф, който... Майко мила. Да, бих могъл да лепна тук, но не знам дали няма да е грозно. По-скоро ще го оставя така. Знаете, че не съм длъжен да купувам абсолютно всичко. Следва диванчето. Ето така, беличко, като за море, изчистено. Красота. Малко ще трябва да сменя обаче плочките тук. Ей, това... И го махнал. С най-голямо удоволствие. Имаме кафе машина. Сушилник. Близо до мивката. Охо. Тези отгоре. Един електрически котлон. Нека го включим, ама то не свети. Уви. Така. Да купим от тези тук и да наредим. Ето така, ох, изглежда къде-къде по-яко. Това защо бъгна така? Поне му е наред. Добре. А, тук отстрани зад хладилника обаче, може да съм изтървал. Абе, на някои места се различава. Нека сега сменим и тези тук. И да се надяваме, че те няма да бъгват. А така... Опаля, идеално. За момента изглежда доста по-добре, но нека го видим и в завършен вид. Имаме да сложим тази маса, която, често казано, не е нещо вау. Покрай нея малък крафт, който ще отсветим по същия начин. Такъв крафт, който човек сяда се чуди къде да сложи. А имаме да вземем и бюро, така че нека го направим. Ето тук ще бъде бюрото. Да ги отсветим като хората. А, вау. То отсветяването тук не работи. Или поне не така както аз искам. Така че тези двете ги продавам. Бих казал ето така, да, това е нещо друго. Само че... мех, не мога да го поставя там.
Прозорецът е твърде висок. С ето това тук, което е издадено напред. Така, пускаме лампата. Взимаме бюро, което ще бъде с... Ето такъв топ. Базата е ясна. Пред ще бъде леко сивкаво. И го поставям... Айде да не е точно до вратата, ето така. Нека бъде женски лаптопа. Един път се е паднал. О, дори играта, която играе, е House Slipper. Яко. Ето този стол ще му сложим. Отново от същият материал. Оле, изтървах го. Добре. Сега, това е огромно нещо, къде да го дяна? Вау! Те искат да натъпча максимално много неща в една стая. Ама, аз ще го направя. Те какво си мислят, че не съм способен ли? Ха-ха! Добре, време е за детайлите, които ще трябва да сложим, като тези цветя. Красота, красота. Само че гледайте ги колко са мизерни. Дали са ми само една саксийка. Другите ще трябва аз да си ги купя. Добре, добре. Аз ще го запомня. Това тук. И това ето тук. Маличкото. Имаме едно китче. Това е за работа. Този свещник. Ето така. Тази газова лампа тук. Аз ще го преместя лекичко. Това трябва да е за кухнята, само че си го представям с по-тъмно дърво. То няма къде да го събера. Ето тук. Опалянка. Кърпа. Ето такава, само че на какво да я подпра? Няма на какво да я подпра, не са ми дали такъв материал. Между другото ме карат да използвам тези работи. Айде, защото съм добър, ще сложа едно такова, ама... Той изобщо не е в цвета, в който искам. И някак си тия са много големи, бе. Това е за баня. Да, само тези двете са. Доста интересно. И ще го сложа ето тук. И нека вземем тази кърпа. Готово. Остана само този шкаф. Миличкия. Изобщо не искам тук да го пъхам. Но знаете ли какво ще направим ние? 3 hours later. Пак жертвам част от парите си, за да купя бонус такова и да го оставя ето така. Да, мисля, че е малко по-добре, отколкото хладилника да седи тук. Не знам. Много кофти разпределение, но нека се запътим към следващите стаи. Тук изпълнихме абсолютно всичко без пода. Живи и здрави. Тук тежко ще трябва да продавам. Така. Айде, махай. Капуците да съберем. И сега да се поразтъркаме. Като се сетя колко и в моята къща ще трябва така да търкам. Малили. Охо, то дори в спалнята е такова. Това е много яко. Да оправим прозорците набързо. Това трябва да си го оголемя, че е много мъничко. Ама за тази работа ми трябва нива. Къде има? Аха, ето тук горе, добре. Всичко е изчистено. Сега ще започнем с боята. Ето такава. И трябва да боядисаме тези двете стени. Ок.
Окей. Разширяваме. И се захващаме. Това ще бъде лесно. Боядисването вече не е лесно на нас. Само и тук около прозорците искам. Опаля. И да видим сега какво трябва да купим. Едно ето такова легло, което пак е доста високо и това отзад му пречи. Две различни нощни шкафчета. Защо обаче различни? Това не е ли в тон с леглото? Не, добре. В такъв случай ще се опитам да копирам дизайна на леглото. Добре, проработи. Кефи ме. И по принцип трябва само едно нощно шкафче, но аз ще взема две. Макар и тук да е малко сбутано. Аз ще го дръпна по-насам, ето така. Айде. Един часовник, ето така подъгъл. Между другото, тък му щях да кажа, показва истинския час, но не. Уви не го показва. Тук имаме ваза, която я направих от мрамор. Защо обаче ще има ваза в спалнята? Аха, имаме цветенца, добре. Обаче е само едно и то дори не може да бъде поставено в нея. Ами трябва саксийката. Това значи, че сега трябва да купя три саксийки. Ето така. В принцип не, всъщност мога да... тази да я разкарам. Ето тъй. И да направим нещо по-интересно. А така. Готово. Нощна лампа. Точно над часовника. Като по филмите. Оу! Картата на света отпред. Майко, това е много яко. Едно огледало точно ето тук. Даже малко по-високо. Цвета на леглото, добре, то си няма цвят. И разбира се, свещ. 100% жена прави тази стая. Ето така и свеща тук. Даже ще я запалим. Готова е спалнята. То ме кара. Я гледайте какво да направя, ме кара. Да сменя стената тук. С това. Я чакайте. Да видим ето така как ще се получи. Трябваше да го направя преди мебелировката. Добре, стана интересно. Но сега ще изгубя малко време в местене. Ето така. Тук съм изпълнил всички задачи. То е трябвало или плочки, или по този начин. И изглежда добре, често казано. Не е зле. Това мога да го изхвърля. Аз това моли да го изправя добре. Ето така. Е, добре де. Буклук ми показва, че има. Къде съм изтървал буклук? О, не, ще се самоубия. Това мога да го калекна. Добре. Аз чудех какво е. Но къде е този буклук? Мале, някъде от... зад дивана. Изкочи. Банята, въй. Продавай бързо. Продавай. Тук ще трябва плочки да лепим. Положението е мама мия. Взехме първата звезда на нашата мисия. Но ние няма да спрем до тук. Ще изкараме още 5 часа в ремонт. Плочките за банята са много яки. Само че... ще налепя повече. Реално и в моята къща са такива, в този цвят. Обаче доста по-големи. И... да, то тук общо взето ще ме накара ся... навсякъде да не лепя такива. Защото иначе няма да си отива.
Аз мисля, че съм качвал в Инстаграма точно на тази баня. Който видял, видял. Мале, дано ми стигнат. Май няма за съвсем мъничко да ми стигнат. Моля ти се, моля ти се, моля ти се, моля ти се. Добре, стигнаха някак си. Не знам как. Продадено. Душ кабината. Тук в ъгъла. О, красота. Напустим лампата. Мивката. Нея ще я поставим. Чакайте малко, ние май имаме и туалетна обаче. Да, имаме и туалетна. Това златно е ужас, бе. Туалетната ето тук. Обаче мивката... Малко по-надолу. Че иначе от това тук... Човек не може да си пусне кранчето. И огледало. Е, what the fuck? Братле. Трябва да сложа мивката от тази страна. А пък душ кабината се отваря от тази страна. Абе, тука стара пълен качамак в тая баня. Ама, щом така са казали да бъде направена, нека така да бъде. И сега, за черешката на тортата, отиваме на покрива. Усещам, че тук ще бъде много яко. Това моли да го хвърля от тука? Ако бях оцелил, можех, ама... Майкъл Джордан! Няма Майкъл Джордан. Хайде бе. Аз паднах. Добре, какво става? Това избяга някъде на майната си. Добре, остана да продавам. На мен нещо ми мирише на изкоряло обаче. И след малко ще взема да проверя какво се случва навън, защото терасата ми е отворена. И това не ми харесва. А, пускаме прахосмукачка. Тук горе. Опалянка. И ето тук трябва да пусна. Добре, да поразтъркаме. Има ли още мръсотия? Ноп, всичко е лъснато, остана само да купим чисто нов чадър. Който ще го сложа ето тук. Два шезлонга. Нека са бели, те ще бъдат ето така. Гледка към морето. Определено. Много бих си изкефил, ако и на моята къща можех да сложа такива екстри. От тази страна слагам тези цветя. А пък от другата тези малки храсчета. Тук трябва някакси да ги наблъскам. Защото трябва да купя 12. Майко мила. Май не го събрах. Едно малко столче трябва да взема. Кръчетата в бяло. Топа в черно. Ето така. Това трябва малко да мръдне. И сме напълно готови. Нека видим дали ще има преди и след. Ще получа 26 000. Добре, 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 добре. О, да, ще има. Най-после. Добавили са го това. Вътре. О, добре. Добро е, добро е. И банята много ме кеви, въпреки че малко разпределението е странно. Време е да видим спалнята. Добре, ще видим покрива. Доста изчистен и приятен. Ако това не беше стъклен таван, а басейн отгоре, щеше да е още по-добре. Сега братето ще ми даде ревю. Да, не може да повярва, че това е същата къща. Разбира се, че ще му хареса господин Том Марино. Даже може би ще ми даде кинти, след като я продаде. Много яко. Еми хора, до тук ще приключваме с този епизод на House Flipper. Събрахме още кеш и мисля, че без проблем ще може да довършим нашата къща. Hello there. How did you like your first full house flip? Първо.
So you actually enjoy it? Да, разбира се. Pinnacov needs a talented house renovator. So when the town council members finally come to their senses, we have someone to fix that poor old driftwood house. But in the meantime, I have an idea for how you can practice your house flipping skills. Добре. There's a site where you can look for rundown houses. Just buy them, do your magic, and аха, сега ще ми се отключи купуването на къщи. No time. You did so well with the last house that I managed to sell it for way more than I expected. So, I just got a kinch of men. Колко ще ми дадеш? For you to buy your own house to flip. If you want to, of course. Take care and good luck with your career. Айде да видим. Колко ще ми даде? Пари аз не видях. Но да, ето че ми се отключиха къщи, които мога да купувам. И струват супер много пари. Тази, която съм оправил до сега, струва 89 000. Но ето тази тук. Майко мила. Охо-хо-хо. Какво ще кажете да съберем кинти да я купим? Изглежда брутално. Само че ще има бая да посъбирам. Тада, както казах, до тук ще приключвам с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на играта, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао-чао и до утре!